се бори с себе си и излишни килограми, но не под формата на, че съм имала наднормено тегло и съм се борила с това. Но 25 години бях в постоянна въртележка на това сваляне и качване на килограми. В 25 годишно търсене на идеалната за мен диета. И тези 25 години аз разруших тотално връзката с себе си и с храната. До такава степен, че аз мразех храната. Мразех празниците, защото ги свързвах с изобилие от храна, която ще ми навреди, от която ще напълнея и от която няма да се чувствам добре. 25 години опиляни мигове с моето семейство, с близки и приятели, защото аз нямам спомени от спирките, те се смеят, а в моята глава е само едно. Какво да ям или по-скоро какво не мога да ям. Списък от безброй забранени храни за мен.